Здравей! Аз съм Веси Веселинова и съм от създателите на BG Books и нямам търпение да ти представя книгата ни "Мамо, тате, хайде да играем" с 100 активности за бебета и малки деца от 6 месеца до 3 годишна възраст. Сигурна съм, че за теб като родител на малко дете, което постоянно иска нови игри и забавления, е много трудно всеки ден да бъде разнообразен. Играчките са интересни, но само до време. А закупуването на нови, освен че е скъп вариант, то ще доведе до същия резултат. Именно за това ние от BG Books създадахме тази книжка с активности, за да ти помогнем всеки ден да бъде разнообразен и забавен. Книжката дава възможност да избереш активности спрямо интересите на твоето дете. Ще помогнеш за креативността му, за развитието на финната моторика, за логиката и всичко това, докато прекарвате качествено време заедно. Вече повече от 1000 човека ни се довериха и споделят с нас, че никога до сега не са се сещали за подобен тип занимания, с които децата им да се забавляват толкова много. Активностите са съобразени спрямо възрастта на всяко детенце. От 6 до 9 месеца, от 10 до 12 месеца, от 1 до 2 годинки или от 2 до 3 годинки. Ето, например, няколко активности, които сме подбрали за вашите деца. Гоненица докато пълзим. Имитиране. Преодолей препятствията, опознавам света навън, скачам с цел да се погрижим за играчките и още много и много активности. Затова не губи повече време, а попълни формата отдолу и се присъедини към нашето общество от доволни родители. А книгата ще бъде при теб още на следващия ден.